Христос воскресе! Нека Христовото воскресение донесе мир и благоденствие на всички. Бъдете здрави и нека Бог бди над нас. Уважаеми журналисти, благодаря ви, че приехте поканата да присъствате на редовната месечна пресконференция на кмета на община Троян, госпожа Донка Михайлова. В нея, освен кмета на общината, участие ще вземат професор Иван Христов, заместник директор на Националния исторически музей град София, доктор Павлина Иванова, директор на Природонаучен музей село Черни Осъм, архитект Мария Танасова, главен архитект на община Троян, Борис Бояджиев, директор на дирекция Общинска собственост и икономика, и Силва Капонова, главен експерт икономика. Темите, които ще бъдат представени на днешната пресконференция, са общо 9, извинете, и са в следната последователност. Първо, продължават приемните дни на кмета в селата от общината. Три награди за 24 май на изявените яйци за образование и култура предлага кметът на общината. Първите две теми ще бъдат представени от госпожа Михайлова. Първи резултати от археологическо лято 2023 ще представи професор Иван Христов. Как Природонаучният музей в село Черни Осъм стана част от Европейската мрежа на музеите, а Буковите гори на Троянския Балкан – световно природно наследство на ЮНЕСКО. Темата ще бъде представена от доктор Павлина Иванова. Подпомагане на абитуриенти ще бъде представена от Вяра Дочева. Заседава консултативния съвет на бизнеса. Темата ще бъде представена от Силва Капонова. Всички троянски общински фирми приключват 2022 година с печалба. Темата ще представи Борис Бояджиев. Наредба за градската среда определя изискванията за облика на градските пространства. Архитектът Анасова и естетизиране на облика на Централен общински пазар в град Троян и инфраструктура отново ще представи архитектът Анасова. Давам думата на госпожа Михайлова, която ще представи пред вас първите две теми. Добър ден от мен. Всъщност на тази пресконференция аз ще представя най-кратките теми от цялата пресконференция. Първата тема е свързана с възстановяването на приемните в селата на територията на община Троян. Вероятно някои от вас помнят, че в началото на годината ние започнахме с изнесени приемни в селата на общината. Известно е, че всеки четвъртък аз приемам граждани в сградата на община Троян. Идеята за изнесените приемни е да предоставим възможност на по-широк кръг от хора от селата да се включат в приемните и да поставят въпросите на селата от Троянска община, които и проблемите, които за съжаление никак не са малко. Тъй като по време на предизборната кампания за избори за 49-то народно събрание преустановихме тази дейност, вече започваме с пълна сила работата по селата. Вчера бях в селата Балаванско и Тързийско. Остават ни приемни в Белиш на 26 април, Чеплик на 28 април, Патришко на 29 април, Горно Трапен на 30 май, Борима на 18 май, Голяма Желязна на 18 май и Орешак на 25 май. Последни всъщност са селата, в които най-скоро съм провеждала приемни. Обикновено при организацията на приемните очакваме гражданите предварително да заявят въпросите си пред кметовете на селата, за да може, ако има необходимост от това, колеги от общинска администрация да бъдат заедно с мен и предварително проучили конкретните въпроси, да отговорим на проблемите, които хората поставят. По време на приемните обобщаваме всички въпроси и се стремим там, където е възможно, да реагираме своевременно на проблемите, които хората поставят. Най-често в селата се поставят проблеми, свързани с водоснабдяването на отделно малки махали, прекъсвания на електрозахранването. Тук трябва да признаем, че след енергичните мерки, които предприемаме,
ограничаване на този проблем, прекъсванията в последните 3-4 месеца са значително по-малко, проблеми на инфраструктурата и особено често хората поставят въпроси, свързани с очакване за поставяне на съоръжения, които ограничават скоростта в селата. Това е по първата тема. Ако не възразявате, да представя накратко и втората тема, след което, ако желаете, можете да поставите въпроси към мен, за да може колегите да продължат нататък. Така ли процедираме? Втората тема е свързана с награждаването на изявени дейци в областта на образованието и културата. Знаете, че преди години въведохме тази практика, като бяха обявени ясни критерии, на които трябва да отговарят наградените представители на двата сектора. Критериите, които поставихме, са национална измеримост на постиженията, принос за популяризиране на образователните и културни ценности сред местната общност, обвързаност с Троянския край и за опазване на културно-историческото наследство. Тази година в сферата образование предлагам за удостояване с почетен знак, почетна грамота и еднократна парична награда Вероника Тодорова, Лаковска, за реализиране и разработване на иновация за ново учебно съдържание в часовете по музика. Вероника е известна на троянската общественост, тя е известна и в национален план, най-вече като една акордионистка, която има изключително сериозни постижения в сферата на културата. Предложението на училище на Иван Вазов в Дебнево е тя да бъде наградена в сферата за постижение в сферата на образованието, тъй като нейните постижения са в обогатяване на учебното съдържание в часовете по музика, изучаване на музикален инструмент в часовете за разширена подготовка по учебен план. Не знам колко от нас са били свидетели на мини-концертите, които възпитаниците на Вероника Тодорова изнасят в Дебнево. Наистина постиженията й са осезаеми. И ние считаме, че бива да бъде стимулиран един преподавател в училище на село след завръщането си от голямата европейска сцена. И това е един пример, който следва да добива популярност и да се заразява. Втората награда ще бъде връчена в сферата на културата на режисьора Васил Василев, който режисира вече 14 години самодейни театрални спектакли в Народно читалище Развитие 1898 година в Орешак. Тези 14 години Васил Василев поддържа и развива театралния любителски състав Театър по звездите. Конкретен повод за предложението е авторската му пиеса Караконджул, представена в 12 читалища на територията на община Троян и други населени места през 22 година, както и заради приноса в обогатяване на културния живот в село Орешак и сродни читалищни общности. Надяваме се, че на сцената на изцяло обновеното читалище в Орешак Васил Василев ще доставя радост и в бъдеще на жителите на общината.
Второто предложение за награда в сферата на културата е за господин Христо Борисов, писател-документалист, който има особен принос за издаването на книги за историята на Троян, като през 22-а година той издава книгата «Възраждане на Троянската популярна банка» и допринася за подготовката на документалния филм «Индустриалния Троян. Съграждане», заснет и излъчван през 23-та година. Господин Борисов е известен след съгражданите ни като Баровски. Той е автор на документални хроники, свързани с Троянския край, като «Индустриалния Троян», «Троянска популярна банка», «Троян светна», «Влака дойде в Троян», «Ангел Балевски академик и инженер» и други. Номинацията е за принос в опазване на историческото наследство на Троянския край. Предложението за награждаване е от читалището в Бельоза. Това са темите, които аз представям. Имате думата за въпроси към мен. Днес е пред въпрос. Ти да видиш. Добре, благодаря ви за този подарък. Май сега един зоне въпрос. Въпросът на въпрос. Тя по-същи го кажа. По-същи ще го кажа. Пролет пукна, не? Сега. После. И какъв е отговор? Казах късната пролет, ще го кажа в Е, казахте пролет като настъпи. Не съм казала на моята дата. Това е 20 юни, така ли? Разбира се, скоро ще обявя решението си. Други въпроси има ли? По-удобни? Не. Само две изречения, извинявам се, сега се сещам. Аз имам един, ама вие ще го знаете, пак да е нервото. Моля? За електрозахранването, наистина, казвате, че има подобрение, но няма. Повярвайте ми. Ами, мнението на повечето кметове на села е, че има съществени промени. Ако в Велиш това не е така, казвам ви го, защото ще продължаваме усилията. Да, ще бъдем благодарни, ако съдействате. Ами, аз съдействам. Въпросът е, че за съжаление не мога да решавам. Две изречения, ако може, за пазара. Буквално две изречения. След малко ще ви бъде пуснато пресъобщение на тази тема. Две изречения не трябва да глас. Извинявай. Какво искаш да кажеш? За ремонта. Какво ще представлява? Две изречения. На 20 април в Троян беше направена символична първа копка за реконструкция на централния пазар. Новото пазарно пространство ще представлява едно уютно място за социални контакти на гражданите на общината, за продажба на изделия, свързани с селско-стопанско производство и поддържане на градината, и разбира се, една закрита площ, на която местните производители ще могат да продават зеленчуци и плодове. Благодаря. Мария ще ви го представи после. Което тема ще е точно по тази. Ние оценяваме, че може би не представихме проекта достатъчно рано, тъй че за който от вас представлява интерес, тя ще го представи. Друго към мен има ли? Не виждам. Не виждам. Тя масата е сложена и чека. Само бъдете по-дълги. След като няма въпроси към госпожа Михайлова. Ами да приключваме до тук спешно. Следващата тема, която ще бъде представена от професор Иван Христов. Това са